Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Сега ще се спра на една тема, която повдига Даниил Димов, която е свързана с работата на пилотите във формулата и използването на индикаторите върху техните волани. Като Даниил Димов е изпратил и снимка на волана на Ферари с въпросните индикатори. В горната част на волана ги виждате. И въпросът е следния. Виждаме, че има няколко зелени светлини, червени, сини светлини. Нужно ли е пилотите да изчакват всеки път светването на целия набор от светлини, за да сменят предавките? И изобщо какво е значението на тези светлини за работата на състезателите? Значи, това е индикатор, който много по-бързо ориентира пилота от един вортомер за начина на работа на задвижващата система. Обикновено пилотите сменят предавките още в червената зона, преди да отидат в високите обороти, като сините индикатори най-често показват една и прекомерно висока консумация. Просто, пак говоряки за работата на двигателите, трябва да отбележим това, че над 10 500 оборота в минута започва да работи пълния капацитет на дебита на горивото, а до 15 000 оборота всъщност никой не използва изобщо двигателите. Тъй, че това е един индикатор, който много бързо ориентира пилота кога да смени предавката. Макар че пилотите сменят по усещането си с автомобила, по звука на двигателя, по гигантски опит, който имат, дори тези индикатори често пъти да не работят, аз съм почти 100% убеден, че 99% от пилотите ще ориентират прекрасно начина на работа на своя автомобил, ще сменят предавките точно там, където трябва. Те по принцип имат още преди да започнат обиколките си на всяка една писта много ясно изградена програма, много ясно изградени репери, къде да натиснат спирачките, къде да увеличават. Веднага след като направят серия от обиколки, могат да коригират начина си на работа, за да пестят гориво, за да генерират по-голямо количество енергия, примерно в батериите. Всички тези компоненти, които са ключови в тяхната работа в момента. Но тези индикатори наистина ги ориентират допълнително, дават им още малко повече спокойствие и увереност в начина на работа с предавките и с задвижващите системи. Въпросът е интересен. Благодаря за него на Даниил Димов. Ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.